Haydi Kolombiya! Ho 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 ho! За най-годините сърда Мигос, господа, продължаваме! За Сашо Райков и цялата компания! За шампионите по тежка категория! Хайде, Ротердам! Хоу, хоу, хоу! Скат, скат, скицака, ракат, скат, скицака, дофат, скат, скицака! Ка-ка-ка-ка-ка-ка! Ето, че пристигат 200 точки за диджей от най-годината за Нели специално! Хайде, Сашо! Хоу, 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 хоу! Атака, мадафака! Специално от Юнайшен са Нели Носкова! И за Джон Скул! Йоса! И Сасе! И гицки, цики, цака! Я така. Ей! Хоу! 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 Цуной! И така, за най-готиния батко специално, Яса Тони! И хоу! Хоу! Ей-ей-ей-ей! Съвейсан специално! Я съвейсан! Хоу! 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 Це мой! Е-е-е! Я да видим ръцете, ръцете! Е-е-е, се-се! Я маме! Я съм ейца! Ца! Ца! Колега! Искат един кесек 200 тона! Ица! За шампионите по тежка категория! Хайде, Холандия! И така! За момчетата шампиони по тежка категория, дами и господа! Само за Исан Боса! За човекът номер едно в цяла Европа, Америка, Азия! Най-добрият, дами и господа! Ежански! Ето се пристигат 50 точки! Хайде, Холандия! Хоу! Е, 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 е! Крррррау! И сега, и сега, и сега! Цар! Изай! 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 Идай! Идай! Симни! Я да видим ръцете, ръцете! Хоу! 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 За нас е гатим батко специално!
Ej! Turska! Idemo, idemo, idemo! Jasa, jasa, jasa! Lidigas, lidigas! Solo! Sveđi si ti! Tuka je momenta v kojito mislim da si svi može i cigara! Uno, dos, tres, štimni! Diri, diri, diri! Solo, solo! Za malkija princa i mar specijalno! Ho, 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 ho! Za malkija princa i mar specijalno i za Fantoni! Još sa sa sa! I sa, sa, cega, idemo! Idemo, idemo, idemo! Ja prigut vikam si mi da ili ne! Kako iskaš? Kapasurna, kapasurna! Kapasurna sa najgotinije svojšan! Originalno! Jesa! Kapa! Solo! Ako možeš još skunda, zapovjada tuka na dansinga! Sos klarineta! Hajdi su suski! Ra-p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 a
Ei, ho, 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 ho. Yes, sir. Solo барабани, стоп музика. Дами и господа, искам да се състезават нашия приятел Яла тука, Яла тука, без да бягаш. Сашо, Яла тука. Сега двамата, нека така отворим я малко така дансинга. А така, готови ли сте? Готови ли сме? We'll be right back.
așa. Да заповяда на дансинга и грека нага во Юри. Специални поздрави за най-добрия за Кашкавала специално. Yeah.
gelebilirsen buraya. Сега Кашкавала, най-оригиналния, аз знам кой кисък обича той. Еримана Ла. Benim ağam akollarına kusudur, benim ailemin şanı çoktur. Benim babam babalarına kusudur, benim inam dünyaların inosudur. Benim ağam akollarına kusudur, benim ailemin şanı çoktur. Hadi be babam, oyna bana yandan. Bu benim orkestra. Много съжаляваме, обаче само малък ритуал с пастата и след това продължаваме с кючеците. Паста му зварна, щорта въз, от нас уреден обрежа си. Сега, ако обичат. И върни аплодисменти за най-прекрасната двойка за 2021 година. За най-прекрасните младоженци! Че е бурния подисмент и моля! И така, нека да ще има подисменти за най-прекрасното семейство!
Efendim şimdi bildiğiniz gibi çok değerli bu iki gencin bu akşam burada en güzel gecesi oluyor. Pastamız da burada. Bu muhteşem güzel pasta. Ama ne yazık ki bıçağımız yok abi. Bıçağımız da çok değerli bir bıçak. Daha Çin'den getirdik bunu. Lütfen böyle arkadaşlar, ısım akraba gelsinler, yardımcı olsunlar. De bıçağımızı alalım. Öyle mi usta? Hadi baba. Evet bekliyoruz. Anneler, babalar, teyzeler, dayılar, amcalar, herkes gelebilir. Arkadaşlar da gelebilir. Bıçağımız çok değerli. Almamız lazım. Hadi Saşo, hadi Saşo. Applaudissementi, buonas a tua precasso se maestro. Efendim çok güçlü alkışlarınız gelsin gelin ve damada. Gelmiyor ama az geliyor ama az geliyor. Böyle güçlü alkış gelsin. Сашо, малко по-голяма хавка, моето момче. Evet, алкышларыңыз да келди. И сега настъпи момента за най-приятното нещо. Айде, вие си направете на здравица. На здраве на вълноженците с аплодисменти! Секундичка само. Гончиво! Гончиво! Ajde, Saşko, Saşo. İstim, yapasın bir öpücük. Şey gibi, dizi öpücü, dizi öpücü. Dizide, dizide. Kato serial. Günay. Kato seriala. Gel buraya arkadaşım, adamların boynu kırılacak arasın seni, neredesin? Buraya gel, tövbeye de yanımıza. Saşko. Dizide nasıl öpülür dizide? Alnından öp. Alnından öp onu. Алмадан Сашо, алмадан се прави само по сериалите, моето момче. Давай на истинска целувка. Ето, ето. А, шеле. Е, най-топлата целувка. Е. Stop, колеги. Very mafla, çocuk orkestra. Sunay, senin şarkını çalacağız. Aa, dobre. Ben sana açmışım çalma artık.
Ако обича, нашия с бараванчето да дойде тук, ако обича. С малкото бараванче. Бисим го взял, че отжелам с Мемет. Ади гаде бъде, Бекало. Şimdi kalmış burada kızlar takıyı vermemişler. Devam edelim. Tetratkaya yazalım mı? Olsa yazıldınız mı? Şana'dan gelememiş, dakikasını göndermiş. Çantacıya. Hadi bakalım. Şenay'dan arkadaşından 200. Şenay başkadan sestratana 300. Şenay ot asistent katı. Filiz. Filiz 300. Melis, üs. Var mı yok mu? Mekotu. Megi. Как-то вот турские рестораны. Тюк ресторан был насыл. Или Тюркия да насыл. Дарбука шоу. 10 за викача. О, пак за цигари пари излези. 10 за оркестра. Оркестр. Фаворит! Фирру мара шампионара! Учустриста! От 10 то! Оригинално! Нана! Ало, парите, парите, парите! Има ли още? Има! От Анито! 100 евро! Тортата. Най-добрата бир номера. Има ли други? Айде снимка и след той оркестъра шампионар. Поръчка му, тамам. Айде, за момичетата, дарбука, оригинално, оркестър фаворит на линия. Яща! Hadi kızlar, Asena var mı? Asena, Asena gibi kim oynayacak? Hadi bakalım.
Сашо, Сашо! Ади дама, качва, айде море! Браво, браво! Efendi! Güzel bir alkış gelsin bizim Darbukacı'ya. Bir numara bütün bu. Sağ ol, sağ ol. Onun gibi yok başka. Evet, yerini alalım. Darbukacımızı bizim. Şimdi çocuklar, orkestranın bir poroçkası varmış. Birkaç tane var aga. Bir de bak çocuklar, bu orkestr favori devamlı gelmeli testlerde burada. Azıcık görürsün buradan otelizamda. Onlar da azıcık göstersin kendisi bakalım ne yapıyorlar. Hadi orkestr. Gelsin buraya. Onlar için güzel bir oyun havası. Sabrısızlar. Haydi bakalım. Oh!
Başka Barosi Udruic. Orkeler Uyaşar Uyaç. Ahmet Uyaç. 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 Şov. Всички легенди за Руец са истински момчета. Айде за Руец, специално продължава кача програма. И специално за племенника на Сашо. Патрон, големия патрон да дойде тук баща му. Кичека продължава специално от гледа лично. Айде съм късно! Ким се дарълмасен, еркезе чалу и оркестър в момента свири за всички оркестър фаворите тука за всички гости. Оркестър продължаваме! Шоу! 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 Шоу!
Точно така, точно така, брат ми. Точно така, брат ми. Кисека продължава специално за всички гости, оригинално. Айде сам ръста! Специално за Олча Батор, оригинално продължаваме! За най-низко на момче на Сика, оригинално! Специално за Меко, за най-голямата фирма в Европа. Чакай, слушай, специално за най-големия! Айде, Меко! Шоу, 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 шоу! За да не се разсърдиш, разбираш ли? За това става това нещо. Айде, кючека за Меко специално! Исо! Специално за... Ченчо, вътре! Да, точно така. Е, става и на вас, как се как. Обаче с най-големия джоб, оригинално до Яша! Сашо да дойде тук, ако обича при нас. Сашо, ела тук, ела за малко. Джоб Яша! Аз купаме купаше! И кепи си бърби купаше! Ойде, Сашо! Шоу! Thank you.
Bir dakika. Şimdi damatla gelenin bir isteği var bizden. Şimdi bir kız varmış, onun... Ya. Здравейте, уважаеми зрители, говори Сабит. Лъжа. Имам една голяма изненада за моята, за нашата сестра, Шенай. Тъй като не можахме да присъстваме на твой рожден ден, забрахме пастата. Не я забрахме, обаче не забрахме него нещо друго. Взехме ти нещо златно от нас, от сърце, защото ти си нашата сестра. Съжаляваме, че не можахме да присъстваме на твоя рожден ден. Ти си нашата сестра. Гръм да беше ми ударил. Лъжа, бе, лъжа.
нямаше така да ме боли, че повярвах любовта си, че живота ми износи. Страшна мълка ме изгаря, бари, гари моите очи. И сега да бъдно гани, тази мълк ще ми дари. Гръдна беше ме ударил, нямаше така да ме боли. Срещу бука ми изгаря, пали, пали моите гърди. Че любов до тази стат, помагай, помагай. Нощи ми тежи, гръм да беше ме ударил, нямаше така да ме боли. Че повярвай в любовта ти, наша бълга ме изгаря, пари, пари, моите гърди. Реклери. Оригинално! Фабрика на директори, фабрика на директори, явно да яка, юрек, явно да яка, юрек. Фабрика на директори, фабрика на директори, явно да яка. Човека е тук при нас. Човека е при нас. Спирана, спирана, човека. Görüşmek üzere arkadaşlar bizden bu kadar. Allah'tan daha fazla. Човека, другия, другия идва. Фабриканът директори, фабриканът директори, явронда якар, юрекнери, явронда якар.
ti kısana Usati diri, usati diri O yeri Ati kısana Usati diri, usati diri O yeri Hayır! Албанско за всички момчета на Вансига. Айде, Албания!